Във времена на технологична революция, начинът по който създаваме връзки в света на бизнеса се е променил радикално. Това, което някога беше традиционна хартиена визитка, днес е заменено от нещо много по-функционално и елегантно – дигиталната визитка. Аз съм Антони Николов и в това видео ще ви обясня как функционират дигитални визитки Ryzen. Представете си да можете да носите целият си професионален профил в джоба, готов да бъде споделен на всяко мобилно устройство на бизнес среща или събитие. Дигиталните визитки не са просто електронен аналог на традиционните хартиени визитки. Те са мощен инструмент, който ви позволява да споделяте данни безконтактно, без нуждата от приложения. Може да споделяте всички ваши контакти, включително и линкове към уебсайтове, линкове към всички ваши социални профили, линкове към платежни методи, чрез които да приемате плащания. Може да качвате PDF, брошури, видеа и други документи. Но освен да споделяте, с дигитални визитки Ryzen може и да събирате контакти, които автоматично да бъдат записвани в база данни или CRM. Дигиталните визитки са екологично по-устойчиви. Намаляват използването на хартия и въглеродният ви отпечатък. Определено са стъпка към малко по-зелен и отговорен начин на представяне на бизнеса. И нека не забравяме какво впечатление оставяме. Дигиталните визитки ви осигуряват иновативен и запомнящ се начин за създаване на връзки в света на бизнеса. А това може да е разликата между просто обикновена среща и успешно бизнес партньорство.